И здравейте, YouTube. Ние сме Black Masters и това е нашия първи епизод от Survival. Сигурно някой е гледал предишния. Но от много време не сме снимали, една година вече стана. Да, просто тогава нещо ставаха някакви объркания. Всичко се обърка и сега започнахме наново. И да, сега ще играем тук. Да. Между другото аз снимам, той само говори. Да. И IP ще има долу в описанието. И да, само да ви кажа, че Ако искате IP-то на сервер, ако искате да играете. Да, аз ще снимам само в събота и неделя и почивните дни там вакансия. Я вземи една табела. Единият чест да е твой, другия да е мой. Всеки Добре. случай да не се объркваме. Абе, и двамата си го сложим, ще го направим така и за двама ни да е. И аз ще снимам само в събота и неделя и през празниците, защото просто вкъщи нещо компютър не ми е уред. Снимам тук гледане. Той може да снима някой път, ако искате нещо да ви показва и такива работи, така че... Туториал ще показваме нещо. И когато се събереме, тогава ще снимаме пак Survival и такива работи. Да. Мисля и аз да мога да играя. Между другото, аз утре няма да снимам. Утре съм именен ден, така че изобщо ако искате да снимам, ще снимам, когато съм свободен. Абе, направила така, че не може и двамата да ги отваряме. Добре. Само горния, не че нещо ми е станало. Що? Чакай, сега ще се пам. Не бе, сложи едно купче, махни тази табела отдолу, сложи едно купче и го Да, бе, знам. Свещик съм. Извинете, ама малко кашлям. Не бе, първо направи горния, трябваше. Спокойно. Добре, ще направя. Ой, какво съм направила? What the fuck? Какво си направил? Видели? Какво си писал? Видели? Исках да напиша първо отгоре твоето име, вата, и съм написал отгоре името ти и той излезна два пъти моето. Готов си. И сега си поставя толча върху. Това пък са го бъгнали пак. Преди може... Да ти бъга. Какво направи, бе? Готово. Добре, аз сега излизам до... Я ми дай между друго... не, аз с лъка. Виж такъв ми е готин. Я. Целе... Аз съм с някакъв меч тук. Защото аз си го дадох. Коя така ще бе? Не знам, сега намерих. What the fuck, то мел. Айде, дай да излизаме от нея. Дай му сложим, ще му сложи един подарък. Ха, Ай, след крип ще се разберем нещо. добре. Бе. Тъпа глад. О, тук е пълно с зомбита, крипъри от всякъде. Ама ги избивам в момента. Гати огнените стрели, кой ги стреля, бе? Еми с пламък ми. Само да си нас... Това не го стреля скелетън. Сега имам и скелет срещу скелет. Да, Аз губих. къде си, бе? Точно долния с къщата, дет мога му се грифа. Аз го видях, че са му грифали тук в системата. Виж. Ще го бия. Това па е гати зомбито умря. Виж му системата. Къде? Тук трябва да има една система. Виж. Трябва да е свързано с редстоун. Аз сега ще си направя. Ще си направя един глоустон. И само си мина език тук. Добре.
И всяко те... няма никой. Подявайте. Аре. Ух, И те пъйте удари. да. Трябва да хапна пържола, бе. Искаш ли? Аз имам, ама имаш ли така препечена, леле? Не. А ти ли ги стреляш те стрели, бе? Не, някакъв един такива там цепиш. Сега между другото, къде искаш си правим фермата от пшеница? Не знам. Ставам зомби, бате, хап месото на зомбите. Хапнах малко ротелен флеш. Браво. Аз цепа с някакъв... Какво става, бе? Тук ги цепиш като луд, бате. Вие са. Уо! О, чайте, събираме експито, бе. Ще ги използвам за енчант. Да. Като си направим дълго Ай, неща. що е дракона, бе? Къде го видя? Не, това е... Това е сепира, о. Не, бе, излизаме за дракона, бате. За ендер дракона. Ще трябва да го биеме някакъв дракон. Видя ли? Сигурно админиш пак са го пуснали. Сигурно. Махнах. Уф, Пак, бе. Абе, те админити си игра тук с нещо. Давай нещо. Ега ти играта пара. Сигурно с френда. Не, то няма как, защото ние ако сме френда, тогава ще ни изписва, така че... Не. Давай. Сега се правя на някакъв... Ой, много съм тъп, бе. Скочи главата от някакъв снег скочи. Бе, зомби. Човек ще сложи една печка на теб. Що? Защото аз имам две, що? Добре. То пък скират откъде ни... Не, чакай. Ти на къде тръгна, бе? В холма съм, що? Да те телепортирам. Абе, де скокала. То крипър ще ме взриви, бате. Още снимам, о. Къде ме... Абе, гледай, бе! Махни от честа, бе! Не мога да се отвори. Това беше трол. Опа, сори. Ей, пере, я може да видя. Да. Абе, стига, бе, брат. Искам да видя пере. Ще кирка, бе. Митклик. Махни печка. О! Какво стана, бе? И мен ме наби. Искаш сега да ти покажа аз. Не, бе, не! Пази се, че тях те оцела. Имаш ли кирки? Кирка. Да, ето. Трябва да взема камък, бате. Да направим... Тя. Марио ти, бе. Аз тук пича пържове. Половин час. Тук пък. Камъка. А сега отивам да видя дървото. След малко ще поканим нашия специален гост. Ще ми гостува един мой специален гост. Кой е това? Следващия крип, който сигурно няма да е днес. Не. Ще ни гостува специален гост. Може следващия уикенд пак да мога и аз да чествам. Може да е знак. Може? Може да е Little Lion. Да. Не се знае кой ще е. Абе, ти първо виждали, ще ти дигнат и после... Спокойно, ще успее някой от двамата сигурно да навия. Ти познаеш ли ги от Little Lion? Не познавам ги, бе. Добре. Даже ще кажа сега скайпа на знака пред всички. Знака БГ. И аз го имам. Бах ти. Какво? О! Ние с нощи си говорим с един. И изведнъж някой ми звъни. Дигам и някой. Ей, Гъс! Ми се извика. Да. После аз му звъна и му викам. Ауе, май. Другото няма да продължавам вече. Добре. Ще има малки деца. Да. Сега нямам пръшки, бе. Аз взех камъни, аз си направя камена кирка. Чакай. Да убия. О! Оле, имаме сапринг, сега ще направя малко костен прах. Ще засея сапринга. Искам да го обереш дървото, разбра ли? Да, бе, ще го бера. Кое дърво? Бате, много съм тъв, бе. Знаеш какво правя? Тръгвам да насочих това пържолата към вратата
И вместо да ям, отварям вратата. Аре, ето ти дърво. О, дърво. О, да, сега го видя. Да. Чакай, аз търся сапринги тук да засея още. Я, водна парзалка. О, диш. И това ще е от нас, този клип е от нас. Довиждане.